Внимание, шофьори! Това са топ 3 най-опасни пътни отсечки в България. Ако карате по тези пътища, бъдете на щрек. Номер 3. Преходът Петрохан. Много красив, но изключително коварен планински път. Острите завои и честите свлачища правят пътя истинско изпитание. През зимата заледяването и гъстата мъгла допълнително увеличават риска. Номер 2. Пътят София-Варна през Велико Търново. Един от най-натоварените маршрути в страната. Тесни участъци, лоша маркировка и чести инциденти. Водачите често преценяват рисковете и предприемат неправилни изпреварвания. И номер 1. Кресненското дефиле. Смятан за най-опасният път в България. Тесни завои, силен трафик и стръмни скални стени. Често се случват челни удари заради рискови изпреварвания. Бъдете изключително внимателни на тези пътища. Спазвайте ограниченията, не изпреварвайте необмислено и винаги следете пътната обстановка. Кои са най-опасните пътища, през които вие сте шофирали? Напишете ги в коментарите и може да направим втора част. Не забравяйте да последвате GPS България за още интересни новини.